Ела в братските къщи. Да, братските къщи. Ма какво, в Big House ли искаш? Да. Ти отлиси. Що, страх ли те? Не, просто няма лут. Как ще няма лут? Баща ти е там. Викаш, той е много лутав. Идва. Умираме. Божичко. Той не те довърши, не? Що е сега отивам и му пръскам фасонията. Сега отивам и на това му бутам керамидите. Ела! Можеш, няма никой при мене! Пас идвам, бе, пич. Само издишаме. Издишаме. Мерси! На ти да го пребиеш това. Вземи си патрони. Да, предполагам, знаеш кой е? Ядо! Помпа. Съм се лайт. Дед. О, идва му гаджето. Довърши го, идвам. Не умирай. Гаджето му е дед моето момче. Добре, моето момиче. Гледай пак с интерес, избери си медал. Педал ли, Мартин? Да. Обаче много яка кирка. Минус 3 по 32. 3 по 32, мангали. Аз не ги виждам. Той е добър. Крак. Нок. Найс. Абе, ние ги изчистваме, бе. Още едно дуло остана. И аз даже знам къде са. Идвай да ги ръшкам. Идвай. Фаст. Те ме вече мършнаха. Един е минус 3 по 32. Боксъм са пие минус. 105. Мата е още 48 каса. На едно е. Дед. Не го довърши. Стой. Крак. Дед. Колко съм добър. Къде му е улта, бе? Е, тук чух пак някакви, да. Има стрелба тука. Йонко е тука, Божо. Плешив ли е скина му? Да. Ако е плешив, значи е Йонко. Ако е мизерен, пак е Йонко. И двете, брат. Ако съм дед, пак ли е Йонко? Същия е минус 32, Не е същия. Същия ли от целия минус 32? Този ли? Стой пет. Другия е нокнут. Дед. Дай ми оръжието, бе. Бебе му е. Че мама ми звъни. Мамо! Кажи ме, бе, извинявай се. Кажи. Мамо, събота отиваме в Стара Загора на ония плешивия тумор да му е путката майна, ясно ли ти е? Никъде не отиваме, мамо, всичко затваря. Мамо! Не затваря, въобще не ме интересува, ако може ще отидем. Да дадем путката майна на ония плешивец. Добре, мамо. Мамо, ще ме изнервиш. Добре, мамо. Често ти кам. Добре, бе, мамо. А ти си мислиш, че пак си бъзик спра. Да, бе. Ти пак си мислиш, че бъзик спра, често ти кам. Айде, че си тръгвам, отивам на пазара. То псува, обработва мои снимки, праща ги, майка му шеба, често ти кам. Абсолютно. Ма аз не се шегуваме, мамо, що ме дразнеш в момента? Добре, ще ми го кажеш като дойда. Ще покажа. Ще ме еба майката на оня. Ще еба майка му, ще еба.
тъпото гумно. Аз ти казвам, брат, само ще казвам на Мамо. майка ми, затова ако ще и путката на майка му да се затвори, брат. Разбираш, ще го изтрепа. Дай ми оръжието, бе. Много майката му. Дай ми оръжието. Дай ми оръжието. Дай ми оръжието. Няма да ти го дам, аз нямам как ти го дам. Има синя. Синя МК, вземай ти синята МК. Бъди педал. Аз съм по-добър с него. Не е вярно. Напротив, по-добър съм с него. Аз всичките ги разсипвам от въздуха с това оръжие. Няма кой да литне покрай мене с това оръжие. Има. Кой майка ти? Йонка ще литни, да се разплака като кифте. Бата, знаеш че аз имам снимка на Йонка как яде тутманик. Искаш да обработа и да му я прата на Мартин, после да я кача във Фейсбук. Качвай. Искаш ли, бара, да се спукаш от смях? Да ти я прата първо не обработа. Лилав пъмп! От въдица. Айде, няма да ти го дам. Знам. Не, кмето, брат, забравяш за че го дам. Знам. Ти би ли ми го дал? Да. Да, шац. Да, сигурно. Ама аз умирам. В смисъл? И на мен 3 дулта. И 4 склада. Брат, защо лъжиш в момента? Какво лъжа, бе? Ти болен ли си? Как на долара ще има 2-3 от... 2 дулта казаха, ама как? Каза 2-3 от... Каза 2 дулта. Каза 2-3 от... Помощ! На едно съм! Ми идвам... Тумрук. 2 лодки, бата. 5 лодки. До главата му. 105. Минус 35 още. 105 на това фотката! О май гад! Аз съм бил сългут със снайпер, не да видих. Какво трябва да го свалим от лодката? Не знам, един е минус 2,35 на бяло. Зад нас! Аз съм на едното. Къде е? Боже, аз умирам. Аз си паля огън. Златен пъмп, не сега да игра. Искам флопари. Желифиш, добре. Хилнима. Давай. Кемче. Докъдето издържиш, батенце. Знам, че можеш. Знам, че можеш, батенце. Ще оживееш ли, бе? Най-вероятно не. И аз съм нещо подобно. Ще няма да оживеш, бе. Не се знае. Брат, на колко кръв си? 75. Аз съм на 56. Виж къде съм най-вероятния да умря. Бе, нищо, бе. Ще оживея. Брат, аз сега ще оживея. Абе, ти от кога не си играл с Грандсона? Оф. С него откакто му излезнах от Майнкрафт сервера. Поне аз. Стрелям от Копеле. Копеле, жив ли си? Още ще стреляш. На Бошко, аз ще умра. А как е Кириливия заяц на тумора? Въебал съм го за. Аз съм дет. А аз? Бе,
Бе, давай ми флопари от локвите, бе! Не оръжия! Брат ти две, бе. Ма аз какво правя, бе? Виж аз откъде тичам. Чеш си тъшаците, тъй като те гледам и ловиш риби. Еми аз ако не оживея, не мога да... Аз ако не лова риби, не мога да оживея. Дали, бе? Не, бе. Аз там където си ти, аз бях на 57. Аз съм на 92. Да. Заради моите сладки рибчета. Но даже имам и меткиче тук. Айде ми метнеш метките. Да, за тебе го паза специално. Ага, не виж, че да се босне така на рифта. Поне школ го взима. Не го стреляй. Ма да ти па майката, бе. А сега ако те ръшнат, ще умреш. Ама ръшна той е 2 пъти минус 38. Не знам дали ще ме ръшне или не. Но се е бокснал като путка. Да, ама ако те ръшне, ти си дет. Мръсно. А не знам как още никой не те е снайпнал. Теби. А къде видя рифт само? А, ето. Далтонист. Пи медкит. Виж ли го е? Да. Виж ли го е там в бокса? Пи медкит и идвай. Пи медкит и идвай. Пи медкит и идвай. Пи медкит и идвай. Изпил го. В рифта. В рифта. Къде ми е рифта? Ари, идвай, бе. Ба, майката па и на вас. Не върху тях, не падаме. А къде падаме? Отстрани на тях. Взела за дропа. О, не, тук се файтват, ела. Ела на дърво и да ги застреляме с стар коридор. На дърво после много се. Ох, че няма импулс. Добре, пада. Крак на едно. Ама мен от други 50 страни. Аз съм на едно, Божо, помощ! Бошко, умирам! Брат, Помощ! Бързо! брат, спамат ме! Отгоре! Аз па виж на колко кръв съм. По-приятно е да те спамат. Трябва да го убиеш, брат. Защото аз без тебе тук не мога. Ма имаш едити, бе! Найс! Так! Дай тия минита. Дай тия минита. Дай мините, да нямам нищо за килва, брат. Абе ти си добре с кръвта. Мен си, да. Викам да импулсиш, ли? На къде, бе, той е един? Дай нагоре. Към него. Не знам какво Подскочи, нагоре, брат, подскочи, ама подскочи. нещо ми пречи. Ма не за рампа. Подскочи, за да ни изстрелям. Ела до мене. Чакай, бе, брат, Чай да го бутнем това дърво, бе, да му го бутна. Къде е това, бе? Как да го погледна? Ей, тъй. Дали не е там? 37 му набих. 28. Човеците. Дай ми бига! Бата, знаеш какви хил убивам, Тони? Дай ми бига, дай ми бига. 8 минута и 3 бига. Вкусно. Вкусен ли? Между другото, усещаш ли вкуса на бикси? Да, какъв вкус има? Аз не съм го усещал. На пикня. Ето ги, другите пикни. Крак! Другия дет. Ма ние правиме хай скил гейм. Ние сме по-добри от чай и неговото дух. На едно. Тежко крак. Кое, какво? Да щупиш дървото. Окей. Аз го щупих. Щупил го. Аз го щупих, ма и това ще ме щупи ми. Няма път. Ма къде е той?
Отляво на мен, долу, едно такова надолу. Къде бе? Той изобщо не го виждам. Къде е? Вече го няма, надолу свят. Добре. Не разбираш. 38. 43. Буксни се и ги спами. За да не те снайпят. Дай бе да ме ба майката. То там се опитва да ме снайпне. О, те го кракнаха, брат. На едно се двама. Краква, он не мога да се хилни. Спами. А неговия приятел ще снайпне. Леко. Да ги ръшнем с импулски или? Ма не те, после ще ни спамат нас. Ще ни спамат нас. Няма да ни спамате, да. Ма не, те ще ни убият. Тия са добри. Няма да ни убият, това не е на малко. Давай, скок. Скок. По-голям импулс направихме ни двамата. Много голям даже. Крак! Нок! Абе, вие педали, не ме спамете оттам. Са с този снайпер да не ви баб путката. Найс. Виж обаче какво ги направихме? 15 кила. Да, бе. 16 минути, виж. Колко кила си? 7. Аз 9. Един ме спаси от няколко човека. О, този го снайпнаха. Много го боли сега. Защото нас ни стреля. Боли ли тебе, гомно? Смешно. При тебе хора ли? Не, няма. Там се бият, ела при мене да сме заедно. Мале, 3 пъти по 48! Идвам. Пулс. Няма да остава. Айде. Няма да оставиш, ще мога да остави. Не съм. На едно. Нок. Как ми го стилна обаче? Фърли ги тия чъгове. Взимам ги и ги фърлям. Оле, 6 чега. Ти си ги фърли. О, това го убием, бат. Дед. Браво, е! Моля, ти нямаш поставя сега, и майка ти не бе 20 кила и я правиме, а виж къде е зоната, брат. Трябва да не ми спи. Ма не трябваше да слизаме, виж къде ни беше зоната. При моста, ела. Нок. Отстрани, бе! Още един? Един е, само е, минус 48. Да, сам навярно. Стрелят отстрани. Ох. Отстрани двамата, минус 2 пъти. Изчакай, толкова го гоня, изчакай. Минус 2 пъти по 41 отстрани. Това те стреля. Айде, след още 50 лайт няма да стреля. Само след още 50 лайт. Няма да стреля. Ама ако мога да му взема стената, Кириле Сава. Ето, дет. Идвам. Ето един на пленка, коли беше. Нок ли е? Ама аз го мисля. И при тебе ли да идвам или да се бия с другия? Това е тръбичка. Найс. В храст. Чакай, не го стрели, все едно не го знаем.
Най!